Здравейте, казвам се Екатерина Стратиева, рали пилот от България. Последните няколко години основно се състезавам в Европа. Резултатите до момента са ми първо място в световната ранглиста при жените за 2012 година, а за 2013 година успях да стана втора в Европейския рали шампионат категория дами. През 2014 година отново смятам да продължа участието си в Европейския рали шампионат, но с една разлика. Искам да запозная всичките мои фенове, приятели, колеги, организатори, журналисти и нормални хора, които се срещат покрай състезанията, с това коя съм аз, откъде идвам, какво представлява България. Искам да представя всичките наши обичаи, традиции и нещо повече за нашата хубава страна. Типично за България е, че в порядъка от 400 км можеш да бъдеш високо в планините или по плажовете на Българското Черноморие. България е древна държава, основана 681 година и известна най-вече със своите исторически ценности. Като за начало ще започна с моя роден град, а именно столицата София. Тя е разположена в подножието на планина Витоша. Тук всеки може да намери как да се забавлява или да научи нещо ново и интересно. София притежава хилядолетна история, прекрасна архитектура, многобройни църкви, галерии, музеи, също така много паркове и минерални извори. София е най-големия град в страната. В центърът на града се намира голяма част от историческите забележителности. Тук могат да се видят останки от античната крепостна стена на древния град Сердика. В близост до нея се намира най-старият ни християнски храм в столицата – Свети Георги. Света София е вторият храм по старост, който през средновековието е бил главен храм в града, заради което и град Сердика приема неговото име София. За символ на столицата ни се смята забележителната сграда на храм-паметника Свети Александър Невски. Той е приет не само за най-големият храм в България, а в София е Народният театър Иван Вазов. Той се намира в централната част на града и разполага с голям парк и езеро, което създават отново приятна атмосфера за разходка и отдих. На централния площад Княз Александър I се намира сградата на бившия царски дворец. Днес в него са разположени Националният етнографски музей и Националната художествена галерия. Дворецът е разполагал с прекрасен парк, който е запазен до ден днешен. Тъй наречената Борисова градина е едно от местата, което винаги е пълно с хора. Тя се използва за почивка, спорт или забавление. Разполага с много алеи, заведения, спортни площадки. Работен ден. След разходка сред забележителностите на София, столицата разполага и с доста приятни заведения и места за забавление в късните часове. През всеки един ден от седмицата може да намерите приятно място за това.